Добре, май вече знаете защо вече... Добре, всеки сме се събрали, ама сме с невидими пошки. И... Сега, да отваряме подаръците. Имам чин! Чакай ме, не завиждам малко. Ей! Имам чинчи! Ето. И редстоун торч, дори, за да ги запалвам. Оля, има Петър без, дай да видим. Той има книги. Общо ще го отваряме, да видим какво ще има Марио. Проверяваме всеки. Ще проверявам. Тя има някакви такива. Ето готово. И да видим Зайо Байо. Сега Зайо Каст. Ето и един меч дори. Да видим сега общия. Всеки да отваря общия на 3. Okay. Да. Ето ги тях. Да. С скайпа много не ги чувате. Защото аз съм с слушалки. Добре. Те няма да се чуят, но аз ще се чувам. Добре, отваряте ги на 3. Разбрахте ли? Добре, отваряме. И 1, 2, 3. Давай! Да, наистина е. Добре, чакайте сега. Всеки взима 4 неща. Направили са ги на 4 дрънканици. Окей. Взима един по един редстоун и другите. Браво. Окей, един лък. Добре, елате, аз ги взех, не знам защо. Добре, защо тази котка е тук? Добре, пътни. Гледате ли? Гледате. Малко ми лаги, не знам защо. Лаги малко. Фреймовите ми лагат. Video много силно. Защо ми лаги? What? Окей, лагна ми жестоко. Ужасно лагна ми гадно. Окей, аз си поставям... Добре. Поставям си един ред. Окей, аз ще ги поставя, защото вас мързи. Готово. Сега по един меч. Готово. И по един лък. Готови сме. Точно 4 легла. Ето. 1, 2, 3, 4. Да. Накрая ще го кажем. И двамата. Сега. Ще напишете в нещо. Чакам да видим нещо. Добре. И аз съм да видим нещо. Да напиша. Не, после ще. Вижда ли се? Не. Добре. Написах нещо без да искам. Окей, да спям. И да, както винаги. What the fuck? Готово. Пак, както винаги съм се бъгнал. Винаги се бъгвам. Добре, айде да си сменим местата, хора. Че не искам да стоя там. Окей. Всеки взима по каквото вземе. Яко. Окей, не сме довършили интериора. Всеки да се слага по картинки. То.
ще ни бъде вратата. Е така. По-малко така. Ето. Опа. Не бе. Абе, ето така. Оп. Така. Малко ето така. Картинки. И на банята дори. Не бе. Манс. Абе, искам голяма. Не искам да е така. Искам така. Искам да е голяма. Грамаданска. Ти не ме ли чуваш какво ти говоря? Че се бъгвам. Окей, не можем да правим така, зато ще го правим от другата страна. Окей. What the fuck? Чакай малко. Какво? Елате. Ако искате, идвайте, ако искате, не идвайте. Не ми пука. What the fuck? Трябва да го снимам. Елате наистина. Елате, What the fuck? Какво? What the fuck? Това определено се качва в YouTube. Определено! Оф, чай, че ще ми лаги сега. Лаги. Влязнах вътре. Оф, чай, че ми лаги. Окей, what the fuck? Този недър откъде? Какво? Не съм се бъгнал. Добре, по-бързо да излизаме, че ще изгорим. Влизаме вътре. Уи! Ох, не. What? Вау, вижте! Пах, че якото! Никой да не го разрушава. Ако някой го разруши... Колко мил! Подари го на Марио. Взе ли го? Добре. Айде бе. Отворихме си подаръците. Сега е вечер. Нали? Да, сега е вечер. Да. Слушай, мади. Фак. Окей, какво става тук? Момент, ние сме взели просто само общите. Ние сме взели само общите. Всеки да си взема подаръка. Чаче, искам да имам свободна ръка. Не се не грешно. Окей, искам я да видя какво има. Яко. Моля да ги взема и да ви ги дам. Ей! Благодаря ви. Сори, Петре. Петра. Се напая. От Майнкрафт армат. Яко. Команда държа много неща. Окей, да видим той. Целият ми инвентар не се запълни. Общо, да, не мога да сте освобода ръка. Сори. Внимателно. Дай да държим книгата. Окей, кое беше мой? Петър Пест. Ай бе, това аз искам да си работя. Окей, добре. Окей, ето моето. Както разбира се, чинчи. Така, готово. Че някакво има. Аз що? Черно.
Вот, сякаш имам джамбост. Ма нямам това. Добре, защо конят ми го няма, what the fuck? Какво имаш това? Каквото и бе? Някакво бокуче. Окей, коня ги е изял. Много готино. Яко. Опа. Аз ще се взема... Да, толкова 10 минути. Окей, това ще бъде само кратък клип. Коледен клип. Уи! Ох, малко замаля. Ще половуваме малко и го приключваме. Ой, имам една идея. Оп, хванах ли го? Не, малко по-напред. Оп, хванахме ли? Къде? Откъде ще излезем? Добре, сега не. Ще ловим по-наблизо. О, маля! Мишката ми падна. Аха. Яко! О, фанах го. О, имам една идея. А тя няма се получи. Опа. Окей. Скъса се. Скъса? Да, скъса. Опитайте.